Здравейте, приятели, аз се казвам Веналин Калинов от оръжейен магазин град Козлодуй. Днес на вашето внимание искам да ви представя едно изключително красиво оръжие и рядко срещано. Става въпрос за тази ловна цевка Меркел, модел 303, калибър е 16x70. Едно изключително красиво и стойностно оръжие, много добре запазено. Сега ще го разгледаме подробно от всякъде, за да се убедите и вие в състоянието и да се насладите на тази красота. Калибър е 16x70, теглото е 3 кг 130 г, дължината на цевта е 71 см, дължината на приклада от спусъка е 39 см, богато инкрустирано, две мушки на мерната линия. От едната страна имаме два поинтера с яребици, от другата страна на инкрустацията имаме лисица с патица. Сега ще го разглобим, за да се насладите вие и да се убедите в състоянието на оръжието. Калибър е 16x70. Главата отвътре, Q1 изработка. Година на производство 12 месец 54 година. Оръжието е с ежектори. Истинска класика. Много плътно, много стегнато оръжие. Функционира перфектно, оръжието е тествано, ревизирано и се продава с гаранция, както всяко едно наше оръжие. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някое друго от нашия оръжейен магазин, не се колебайте да свържете с нас. До скоро, бъдете здрави и ловувайте с стил!